Вие сте с политиката на прицел. Ето темата, която ще разгледаме до края на предаването. Ще се напълнят ли площадите? Говори професор Антуанета Христова, политически психолог. Казвам добър ден на професор Христова. Здравейте. Сега имаме протести на полицаите, но те са доста стеснени. Да. Не бяха кой знае в какъв мащаб, ама очаквано. Да. На пожарникарите предполагам ще е същото. На ВМРО предполагам ще е същото, защото е партиен на Възраждане. Може би да е една идея малко по-голяма от на ВМРО. По-голям ще е, да. Да, защото са сега по-голяма партия, да, в парламента. Въпросът е, тези протести достатъчни ли са да задействат наистина недоволство? Въпреки, че са партийни или строго професионални, нали, за заплащане в определени сектори. Погледнато обективно, с подобни протести и тяхното успокояване, дълго време се справяше и Бойко Борисов. Тоест, това е метод. Когато излезе гилдия, която е недоволна, тя да бъде удовлетворена. В някаква степен удовлетворена, така че да спадне напрежението и хората от площада да се приберат. Какъв е проблема обаче в момента? Той не е проблема на Бойко Борисов. Бойко Борисов имаше проблеми с отделни гилдии от време на време. Но общата тенденция в страната беше устойчива. Имаше усещане за стабилност. Имаше усещането, че човек започна да си прави планирането близко и даже в някаква степен по-далечно. Определено виждаме в момента една огромна разлика между магазините, които се отвориха по времето на управлението на Борисов, и магазините, които се затвориха в момента, към днешна дата. Излезте само и ще видите колко магазина в момента са затворни и се дават под наем. Да, това е видимо, това го вижда всеки. Освен това, всеки, за разлика от предишния период, вижда проблема в джоба си. Един от аргументите, който използват управляващите, за да се оправдаят, това е, че проблема с цените на електроенергията са световен проблем. Този проблем не е просто български, а е световен. Разликата е тази, че в света има мерки, които са адекватни на съответния проблем. Докато в България мерките в момента са в голяма степен неадекватни и неудовлетворяващи. Сега, мерките какви могат да бъдат, аз не съм човека, който може да каже, но определено да се увеличи пенсията с 10 лева не може да бъде мярка. Определено 400 лева увеличаване на плащането за електроенергия на една средна фирма, примерно казвам за месец, или даже не, това са от малките фирми, 400 да е станала 600, даже някои 800, други казват, че са стигнали до 3000 лева, зависимост от размера, от мащаба на фирмата, да поемаш 10% от увеличението, също не е решение на проблема. Явно не могат да намерят решението на проблема и явно през цената на електричеството за в бъдеще не можем да очакваме намаляване на цените, а можем да очакваме увеличаване на цените. Та вашия въпрос, когато ми задавате, дали може да се намери енергия сред гражданите, които да искат сваляне на правителството и да излязат на площада, аз ще ви отговоря да. И със все по-нарастваща тежест, особено като падне мораториум. А мораториума в един определен момент ще падне върху цената на електроенергията. За битови нужди. Не говоря за битови нужди. От тук нататък какво следва? И това вече е принципна позиция. Когато имате енергия за излизане на протеста, българите кога излизат на протеста? Когато така се случи, че средната кошница на средния българин, въпреки че не харесвам това понятие, не може да покрие повече от половината от месеца. И след половината на месеца започва гладуване. Или покриваш режийните и след това няма какво да се яде. И лекарствата, нали, на първо място, както е при пенсионерите. Вече доста при това, хора, общо взето, живеем да си плащаме сметките и храната. Именно. Все повече и повече. Това означава, потвърждение на моята първоначална теза е, че вероятността с всеки ден готовността за излизане на улицата да се увеличава е факт. Какво обаче е необходимо още, за да излязат хората? Защото хората изливат всичко в социалните мрежи. Вижте, социалните мрежи в момента са пълни с напрежение, с обиди, с неуважение към управляващите.
А от другата страна, имате хора, които са част от гласоподавателите на Продължаваме промяната. Част от тях са се разочаровали вече. Но друга част защитават себе си и собствения си избор. И защото са принудени във ъгъла да защитават нещо, което трудно може да бъде защитено, стават агресивни. Това е човешка реакция, да, че точно сбъркал така. Си, сега си казваш... И ставаш агресивен. Затова в момента поляризацията става все по-голяма. Социалната мрежа, тя е видима. Тя е, когато видиш обиди в социалните мрежи, когато виждаш заплахи в социалните мрежи, и то от хора, които иначе изглеждат миролюбиви, това означава, че нещата отиват в много лоша посока относно обществения климат и готовността за изява на протести, на негодувания към управляващите. Но има един фактор, който е много важен, за да излязат. Това е кой е лидера. За да излязат от социалните мрежи и да отидат на улицата. Кой лидира протеста? Кой лидира протеста? Кой може да събере максимално припознаване? Трябва да е надпартиен. Може. Да. Защото сега партиен няма. Сега, примерно, трудно не ангажирана партийно граждане, ще отиде на протест на ВМРО или на Възраждане. И защото... Сега, първо... Или пък да излезе или ГЕРБ, те пък не протестират. Или който и да било, трудно се събират. Не съм виждал партии да направят голям масов протест. Вижте, аз от тази гледна точка ще се съглася на 50% с вашата теза, но имам и моя, че партиите би трябвало би трябвало да имат готови да тичат тая посока лица. Т.е. такива, които изглеждат като че ли по-нови в публичното пространство, които имат енергия да присъстват лидерски и които могат да излязат и да поведат. Могат да поведат младите, едни по-възрастни или по-ненатоварени с някаква история политическа. Също да бъдат лица пък на, да не бъде един лидер, лица на по-възрастните. Не забравяйте, че в момента битката е... ще се извина за понятието разпиштолен либерализъм, който ни управлява, срещу държавност и демокрация и консерватизъм. За мен това е битката. Разпиштоленият либерализъм има своите фенове. Но тези фенове са малко. Тези фенове са хора до някаква годишна възраст, 45 примерно. Това са хора с високи доходи. Хора, които работят в сферата на банките, примерно, или на IT-тата. Това са тези независими професии с високо заплащане, които припознават абсолютната свобода на егото, т.е. на аза, като своя верою, без съобразяване с държава, закон и правила. Не са много, наистина. Погледнато съвсем обективно в България тези хора не са много. Затова съм убедена, че и резултатите на ПП, които ги дават, 24%, не могат да отговарят на истината. И затова съм убедена, че готовност за излизане има, но трябва да има лидиране на недоволството. За момента единственият човек, който по-ярко, извън професионалните протести, който се заявява, че е готов да излезе политически, това е Костадин Костадинов. Но той е лимитиран. Точно това иска да ви кажа. Той прави протест, който, примерно, според мен сега е много по-добра темата, отколкото предишния път за зелен сертификат, който е много абстрактно нещо и в България не се спазва. Сега, доколкото разбирам, протест ще е насочен за точно за инфлацията и електроенергията. Обаче не съм видял партия, която да направи мащабен протест до сега. Всичките са лимитирани, особено пък по-малките, нали? Да, малките. Независимо дали са във възход или каквото и да било. Така е. Защото в момента... Те БСП и ГЕРБ, че са в най-добрите си години, не можеха ли задават кой знае какви хора. Така е. Това сега да не послужи на управляващите, да си кажете, няма лидер. Кой знае какви големи протести. Имаме си тук определени протести, ама вижте, социолозите казват, нас ни обичат. Да, всичко. Между другото, тази битка в момента е толкова жестока и толкова показва страх от страна на управляващите. Страх, защото аз виждам много голяма изнервеност в медиите. Говоря за големите медии. На водещите. Те не знаят на кой свят светуват. Много им е трудно. Много им е трудно във воденето на интервюта. В този смисъл.
В същото време трябва да присъстват опозиционни говорители по някакъв начин, да ги отразяват, просто защото ще бъде тогава тотална демонстрация на еднопланов. И за това си мисля, че битката е толкова, вижте, че се опитва да овладеят в момента и БНТ. Тоест, битката е на всички нива и тя е най-вече насочена към манипулациите, т.е. средствата за манипулация, защото съдържателната политика липсва. Ако имаше смислена, здрава, правилна, даваща е резултат политика от управляващите, тя имаше да има толкова много нужда, тъй като по принцип медиите, говоря за тези по-големите медии, са удовлетворени от резултата. Те са удовлетворени от резултата и се съобразяват с управляващите в момента. Вижте, все още разпитват ГЕРБ, като все едно те управляват. Би трябвало да обратно. Тези, които управляват, да бъдат разпитвани със същата енергия и невротизъм, с който се разпитват ГЕРБ в момента. Но това не се случва. Следователно... Даже последните два дни само да отбележа, което ми направи лошо впечатление. Да. И след това разбрах, нали, че пък тези партията, които ги обсъдихме преди много, ще правят протести. Аз не съм симпатизант на нито една от двете. Да. Но ми направи лошо впечатление. Не може някои дни подред да ти до темата основна е показал ли е нацистски жест Джамбаски, да, и ще има ли криминален контингент на протеста на Възраждане. Или Барселона Гейт, което също няма доказателство. Ами добре, извадете криминалния контингент, който смятате, не, че ще присъства. Извадете доказателство, че тая къща е на Борисов и точка. Какво обсъждаме? Не е само това. Вие попитате хората, кой възприема Барселона Гейт като тема на деня. Ама никой не се интересува от тая тема. Това означава, че ако медията се интересува от гледаемост, би трябвало да дава това, което избирателя го интересува. В момента на барикадата на медиите, те те карат този скандал. По принцип скандала предизвика внимание. Но този скандал отвръщава и от тях, и от всичко. Тоест, резултатът не е печеливш за тези, които го отиграват в момента, защото го правят изключително безвкусно и непрофесионално. Добре, да започнем да завършим там, където започнахме. Мораториума, падайки, нещата ще се отприщат според вас. А възможно ли е пък без лидер протест? Просто хората да излязат? Не. Историята не познава такова нещо. Историята не познава. Практиката показва, че когато хората са недоволни, трябва някой да ги оглави. Човек чака някой да изрази неговото мислене. Чака той да има смелостта, за да може и този, който няма достатъчна смелост, да излезе. Това е закон. В момента има усещането, че има страх. Даже пак почнаха едни списъци да се пишат от разни хора. Не много в времето и пространството. Пишат си списъци хората. Тоест, това показва поляризацията. Това показва омразата. Това показва, че ти не можеш да допуснеш, че има друго мнение от твоето. А това предизвиква страх и така. Хората те са плашливи. Те не са смели. Единици са смелите. Затова чакат този смелия, в дните на Васил Левски говорим, който ще излезе и ще каже, тръгваме. Хайде, нали? Ама, да не завършваме тъжно този разговор, ама и той казал, тръгваме, много не са тръгнали, така че... Не са тръгнали, но са и тръгнали, все пак. Но са и тръгнали. А това за социолозите, защо се получава това разминаване? Аз ви казах, малко преди да започнем разговора, друг път не ми се е случило, аз пътувам с градския транспорт, но не ми се е случило така да се обсъжда политика и кой е премиер и да се чува такъв хейт. Не ми се е случило. А всякакви хора са били премиери, докато аз съм пътувал с градския транспорт. Такава активност... Ще потвърдя това, което казвате. И също време социолозите казват, няма такова нещо. Те... Масово хората обичат това правителство, особено Alpha Research, и дори да има избори, същото ще. Между другото, ще потвърдя вашето мнение. Ние правим много изследвания, част от тях са в провинцията. И мога да ви кажа, че всички колеги споделят това ваше наблюдение. Те не срещат нито един човек, който да харесва това правителство. Да, не виждам.
Така че... защо се получава така нещо? Сега, защо живеем се получава? Паралелни светове. Паралелни светове. Кой кого проучва, какво става? Сега ще ви кажа. Но няма да го обясна до край. Ще ми разрешите да не го обясна до край. И ще ви кажа една отправна точка, която е много важна за всички. Защото тази отправна точка обезмисля социологическите изследвания. Тази отправна точка обезмисля изборите. Тази отправна точка се нарича машинно гласуване. В момента, в който се внесаха машините, се насъди убеждението, че те могат да бъдат манипулирани и че те отхвърлиха възможността на много, дискриминираха много хора, които биха искали да гласуват, но се страхуват от машините. И тези хора няма да намалеят. Те са си определени, с определена възрастова група, демотивирани да гласуват, не харесващи нищо. Това е много голяма част от българското общество, тъй като ние все повече устаряваме, както знаете, от демографска перспектива. И затова това, което казваме, че докато имаме само машинно гласуване, ние ще имаме подобни социологически резултати и ниски резултати на избори. Ще имаме лесно предвидими резултати, ясни резултати и няма да имаме демокрация. Законите трудно ще бъдат спазвани, защото няма да имаме демокрация. Лесно предвидими, това в контекста на всичко, което казахте, изглежда като манипулиране, не като лесно предвидими. Аз го казвам така. Добре, вие ме разбирате. Аз ще го кажа по-така. Сещам се и това така си остана в публичното. Никой не го доразви. Господин Валери Симеонов, да, на предишните избори, точно първите машини, с машинен, изцяло машинен вод, изнесе една информация, която е получил. В три мира как ПП ще получи главозамайващ резултат и че се подготвя манипулация. И аз си, добре, ще проследя какво каза този човек, за да видим дали така ще стане. И точно в тия три района страхотен неочакван резултат. Точно и това така си мина и замина. Точно така. И никой не му обърна внимание, защото няма интерес да му се обърне внимание. А пък той, за да го каже, той не че, който се хвърля бомбия така. Да, да. И то после се потвърди. Да. И нищо. Няма интерес. Няма интерес да се. Помислете, защо щатите нямат машинно гласуване? Мислете. А те и на други. А защо в Европа няма почти? Че в света само на две места. А последно ще се спасили... Просто помислете, защо си продадахме демокрацията така лесно? Тая тактика имаме около 2 минути. Тази тактика, която господин Радев прилага напоследък, тя също подсказва, че нещо се подготвя, може би предсрочни избори, няма представа. Но той обикаля страната, за да критикува правителството. Това и Бойко Борисов не го прави. А президента ходи от град на град и ги хапе. Я за цената на хляба, да, я за цената на тока, я за друго. Сега това е много сложна тема. Тя е много пластова. Нека само да кажа няколко пласта. Единия пласт, и то само да ги отбележа. Единия пласт това е това, че правителството не се справя с проблемите, а всички припознават правителството като правителство на Румен Радев и той се опитва да се отдели от тях. Чисто имиджово. На втория пласт това е сблъсъка на интереси, защото те махнаха негови хора от много позиции. Както БСП, Корнелия Нинова махна хора в нейния ресор, назначени от служебното правителство, така се справиха и с Булгаргаз, и с КЕВР. И така нататък. И ще продължат да се справят. И той го вижда това като тенденция. На трето място, защото в цялата конструкция в момента най-нестабилната, въпреки че е много демонстративно Корнелия Нинова показва лоялно говорене, най-нестабилната и според мен е губеща, и затова е нестабилна, а партия в коалицията, това е на БСП. В никакъв случай не се знае в кой момент БСП, благодарение на грешките на това правителство, които се пишат и на Румен Радев, няма да реши да се оттегли и да разтурия седянката. Като разтури седянката, отиват на избори. Тоест, картата стои в нея. При разтурване на седянката не може да заложи на ПП отново, нали? Трябва да заложи на нова политическа партия. И аз смятам, че тази политическа партия ще бъде
и се подготвя така, че да бъде с лява ориентация, както и цялата коалиция в момента е лява, да бъде с лява ориентация и да бъде с един сериозен лидер. Лидер, който се припознава от левите позитивно. И затова много сериозно се работи по отношение на генерал Янев. Добре. Благодаря, професор Христов, за това участие. Уважаеми зрители, вие останете с програмата на телевизия СКАТ. От мен и от името на целия екип ви желая приятен ден.